There are three challenges in front of Три предизвикателства пред човечеството. Едното е истината. Истината не можеш да я избегнеш. Колкото и да се опитваш да я избегнеш, един ден тя ще застане пред теб. Не можеш да я избегнеш. По същия начин любовта пък не можеш да я изразиш достатъчно. Колкото и да изразяваш любовта си, все чувстваш, че не е завършено. Чувстваш, че не можеш да изразиш това, което не може да бъде изразено и цяло, това е любов. Това, което не можеш да избегнеш, е истината, а това, което не можеш да отхвърлиш, е красотата. Красотата е нещо, което не можеш да отхвърлиш и оставиш. Какво е красотата? Това само външния вид ли е? Нещо, което привлича сетивата ни ли? Има нещо повече от това. Красотата е нещо, което разпалва определени чувства, вибрации в теб. Когато видиш нещо красиво, изведнъж съзнанието ти се събужда и казва «Вау!» И когато тръгнеш да грабнеш красотата, искаш да притежаваш красотата, ти я разрушаваш. Точно в този момент красотата се превръща в агресия. Ти разрушаваш красотата чрез агресия. Но когато насочиш навътре това чувство или преживяване на красотата, това повдига твоето съзнание. Ади Шанкарачария е написал това, което наричат вълните от красота. Те са синоними. Истината, красотата и благоприятността. Те вървят заедно. Нека да изследваме каква е красотата днес. Как можем да преживеем вътре. Красотата лежи в очите на този, който вижда, не в предметите. Поговорката казва, красотата е в очите на човека, който вижда. От теб зависи да видиш красотата. Къде я виждаш? И всеки път, когато видиш нещо красиво, то е ново, то е свежо. То освежава цялото ти съзнание. Когато си стигнал с нещо, не успяваш да видиш красотата, но всеки път, като се освежиш и събудиш и погледнеш от свежа перспектива, красотата идва при теб. Така че възприятието на красотата много зависи от твоето състояние на съзнанието ти, на твоя собствен ум. И ако ти си изцяло в настоящия момент, изцяло буден и се освободил от багажите от миналото в главата, ти можеш да видиш красотата навсякъде в творението. Камъка е красив. Дори кактуса и неговите тръни изглеждат много красиви. Бодливият кактус, не само цветето, но дори кактуса, може да откриеш красота в него. Не е необходимо да намираш красота само в младите хора, дори в старите, в набръчканото лице на възрастна жена или господин, изглежда много красиво, като дете. Невинността в лицето на дете, цветовете в небето, залезът, изгревът, луната, цялото това творение е изпълнено с красота. Ако погледнеш пеперудите, те не са еднакви. Има стотици, хиляди видове пеперуди. Влечугите, природата е изпълнена с красота. Такава голяма флора и фауна, всички са красиви. По подобен начин и хората. Просто направи стъпка назад и погледни това, което се случва. Дори умът изглежда много красив. Хората са много красиви. С техните различни тенденции може да видиш нещо, което е в тях, което е красиво. Красотата е нещо, което не оставя нищо недокоснато. Във всяко нещо, във всеки, във всяка частица на творението има красота. И е също вътре в теб. И нека днес с медитацията да се свържем с сърцевината си
която е красива. Не си мисли, че красотата е само външния вид. Не е кожата, не е цвета на кожата, или грима, или начина по който си правиш косата. Тези неща не са тези, които показват красотата. Истинската красота е в сърцето ти. Искреността, усмивката, която имаш, и когато си без стрес, и си уверен, и си спокоен в ума, който имаш, това наистина носи красотата в теб. Твоето съзнание, твоят ум и съзнанието ти, отношението ти ще излъчват красотата от теб. И казвам ти, ние със сигурност можем да се свържем с сърцевината на нашето съществуване, откъдето се излъчва красотата. Нека направим това. Нека седнем удобно и да започнем да движим раменете си, да се наместим, да движим главата си наляво и надясно, да завъртим главата си наляво и надясно с затворени очи. Сега нагоре и надолу. Нагоре и надолу. И отново надясно и наляво. Сега я завърти, погледни надясно, погледни наляво. Нека движим главата си наляво и надясно. Завъртай главата си. И сега нагоре и надолу. И отпусни врата си. Много е важно. С затворени очи. Забележи дали има някакво напрежение някъде. गर्दन को घुमाते रहिए दाहिने बाएं ऊपर नीचे अब उस दृष्टि को सिर्फ घुमाएंगे сега с очите погледни надясно и наляво. Хубаво, погледни наляво, може да видиш стената отляво и надясно, стената отдясно. अब बाएं नासिका दिख रही है आपको. दाहिनी नासिका को देखिए और बाएं नासिका को. दाहिनी बाएं ляво дясно. ляво дясно. भरतनाट्यम करते वक्त कैसे आंखों को घुमाते हैं. बालिनीज वाले डांस करते वक्त आंखें घुमाते हैं. हर तरह के नृत्य वाले आंखों को घुमाते हैं. आप भी अपना दृष्टि घुमाइए. Like the dancers do. Както танцорите правят, движи очите си наляво и надясно. Когато погледнеш на дясната страна, може да видиш лявата страна на носа ти. Ако погледнеш наляво, може да видиш дясната страна на носа. И движи очите си надясно, да видиш лявата страна на носа. Продължи да движиш очите. Само очите, тялото е стабилно. Не движи врата си. Не движи главата си. Нагоре и надолу. Нагоре и надолу. Движи очите си също. Нагоре и надолу. Горе долу. Ab aankhon ko gol gol ghumaiye. Now move your eyes up and down. Сега движи очите си нагоре в кръг. Върти ги в часовниковата посока. Aankhon ko jab ghumate hain. И обратно на часовника. Дайни се баен, баен се дайни гол гол. Тъп кай то атакта хуа анубхав ме аяга. Кай асани се ghumta hai. Тин бар clockwise and three bar anti-clockwise. Three times. Три пъти по часовника стрелка и три пъти обратно на часовника стрелка. Blink your eyes.
Сега мигай с очите си. Мигай, мигай. Мигай по-бързо. По-бързо. И затвори очите си. आधा सेकेंड के लिए फिर आंखें बंद कर लें. आंखें बंद कर लें, कंधों को ढीला छोड़ दें, शरीर स्थिर है. Постави вниманието си върху върха на ноздрите си. Place your attention the tip of your nostrils. With a big smile on your face. С широка усмивка на лицето, дръж вниманието си на върха на носа и се наслади на дишането. Сякаш вкусваш сладко ястие или пиеш сладко питие, капка по капка. और छोड़ दें. नोटिस दोस забележи एनी अमाउंट ऑफ ब्रेथ मूविंग тези малки количества въздух, влизащи в ноздрите, ти усещаш невероятен аромат и нещо красиво. कोई सुंदर चीज को अपने अनुभव किया तब हल्का सा सांस ऊपर नासिका पे चलता हुआ अनुभूति में आई होगी. Пресъздай това преживяване на щастие и радост. Като вдишваш мъничко въздух, чувствайки го в ноздрите си и на лицето си, и се отпусни. तरंगित होते हुए पूरे चेहरे में ऊपर चढ़ती है जब भी हम कुछ मधुर या सुंदर चीजों को अनुभव किए हैं. अपने त्वचा का अनुभव करें सांस के साथ साथ. Just feel your skin. Просто чувствай кожата си с дихането си. Малки количества въздух, не дълбоки дишания. Tiny in breath and relax. Малки кратки вдишвания и отпусни тялото си. Отпусни лицето си. And let go of all your effort. И се освободи от всички свои усилия. Си санс лете хуе, твача ко анубав карте хуе, упър так апна дхян ле жате хен чехре се, аур чход дете хен, саб праятн чход дейте. Let go of all your effort. Остави всички свои усилия. इस वक्त हमें कुछ भी नहीं चाहिए अगले 10 मिनट के लिए. नेक्स्ट 10 मिनट्स वी वांट. През следващите 10 минути не искаме нищо. С това намерение се отпусни и си почини. Следващите 10 минути не искам нищо. Това намерение те отпуска повече и повече. Агле 10 минути ме муже куч не чае. Ех дхарна хи
आपको विश्राम की तरफ ले जाएगा। शरीर का सब ज्वर शांत होने लगेगा। चाह ही ज्वर पैदा करता है शरीर में, हमें बहिर्मुख कराता है। थोड़ी देर के लिए उससे मुक्ति पा लें, सिर्फ थोड़ी देर के लिए छोड़ दें। Жадуванията или желанията са тези, които ни движат навън. Но 10 минути не искаме нищо. Тази представа ще ни отпусне. Може да ни отпусне много дълбоко. Може да намали ентропията и да те успокои. Трескавостта спада. Безпокойството и активността се успокояват. Остави цялата тази трескавост, неспокойствие, активност. Просто 10 минути се кажи, не искам нищо и забележи дълбокото отпускане. You came into this world as a beautiful baby. Ти си дошъл на този свят като красиво бебе. Твоята сърцевина и съществуване е красотата. Тя не си е отишла. Тя е все още тук. Аап из дуния ме ае хо, то ек сундър шишу бан ки ае. वह सुंदरता आपसे अभी गई नहीं, मिटी नहीं, आपके केंद्र में छिपी हुई है। Your mind is beautiful. उमत ती е красив. Your soul is beautiful. Душата ти е красива. आपका मन और की आत्मा सुंदर है। आपके केंद्र से सुंदरता को फैलने दीजिए, चारों ओर कण कण को शुद्ध करने दीजिए। Let the beauty that's hiding in the Нека красотата, която се крие в сърцевината на твоето съществуване, излезе. Нека пречисти всяка клетка на твоето тяло и да я поднови с красота. आप सुंदर हो। आ कॉन्शियसनेस нашето съзнание е красота. Sometimes понякога тази красота се активира от гледката, докосването, от звука или вкуса и мириса. Външните преживявания са само за да запалят, активират тази красота, която е точно тук, сега. Бахар ка хар самведна इस सुंदरता को जगाती ही है। छिपी हुई सुंदरता को आपके भीतर से बाहर लाती। शरीर के कण कण तरंगित है मुग्धता और सुंदरता से।
Вълните от красота резонират в сърцевината на твоето съществуване и се разпръскват до всяка клетка на твоето тяло. Остави го да се случи, отпусни се още повече. Дай шанс на красотата да разцъфне отвътре в теб, отпускайки се и оставяйки всички желания и жадувания. Почивай в преживяването на красотата. Сундарта ке бхитар вишрам карен. Во апка хе, иско хадапне ки зарурат не хе. Помисли си за нещо, което те привлича, което е красиво. И остави външните предмети и забележи усещането в теб и почивай в него. Кой би васту, вякти, паристити, джаха апко сундарта лаге, кхял ае, то свикар кар ле. Магар бхитар ки анубхути пар дхян де, тарангон ко деке. All the beauty in the creation. Цялата красота в творението е част от съзнанието. Проявление на съзнанието. Това си ти. Дуния ке съб сундарта четна ка хи абхивякти. Ек фул хо, паттер хо, вякти хо, уски сундарта четна ка хи хе. Пехчане апки четна хи саб джаг. Вишрам карен. Let go and relax. Отпусни се. All that is beautiful has entered in you. Всичко красиво е влязло в теб и ти си влязъл във всичко, което е красиво. Отпусни се и си почини. Сундарта ме ап правеш кар чуке хо ор сундарта апке бхитар правеш кар чука хе. Вишрам карен. Вишрам каре. Трипт хокар вишрам.
Сътям Шивам Сундарам Сътям Шивам Сундарам Сатьям Шивам Сундарам. Шанти, шанти, шанти. धीरे धीरे शरीर और परिसर के प्रति सजग हो जाए, एक बड़े मुस्कान के साथ गहरी सांस लीजिए और मुस्कुराते मुस्कुराते सांस छोड़िए। Breathing with a big smile. Вдишай с широка усмивка и осъзнай цялото си тяло. And as you breathe out, и като издишаш, keep the smile, задръж усмивката и осъзнай тялото си и средата около теб. And slowly, и бавно, и постепенно можеш да отвориш очи. Ап анки кул сакте хо. А consciousness. Нашето съзнание е красота. We can go much deeper. Можем да навлезем по-дълбоко за няколко часа. Нашето съзнание има огромно богатство, огромна красота. Можеш да изследваш повече в дълбочина. Ако това видео ти е било полезно, натисни палец нагоре, за да покажеш, че ти е харесало. Също ще се радваме, ако ни оставиш няколко думи в коментарите. И за да не пропуснеш нито едно наше видео, абонирай се за канала на Изкуството да живееш. Не забравяй да натиснеш камбанката, да избереш първата опция, за да си сигурен, че ще получаваш нотификация, като качим ново видео. Кликни в дясно, за да гледаш друго страхотно, препоръчано от нас видео. И най-важното, посещавай уебсайта ни, за да се информираш за курсовете и семинарите на Изкуството да живееш, където можеш да научиш практични дихателни техники и медитация, за да се справяш ефективно с стреса, ума, отрицателните емоции и да се чувстваш щастлив.